Я им по 200 евро. Нещо нямаме, нямаме да знаят. Еми, аз... Я, Колю, я вознеси напред, напред, напред. Дръж така, даш, дръж така, не падай повече. Повече не падай. Я от последни, пълно дори за ръцуй. Повече не падай. Пълно им дори, ние там тръгнаха на попътния. Браса е във водата! Браса е във водата!